Искам да ви попитам нещо доста провокативно. А възможно ли е емоционалният баланс буквално да излекува физическа болка? Замислете се. В днешното лудо ежедневие май всички малко или много страдаме от някакви физически оплаквания. Но материалите, които разглеждаме днес, показват нещо изключително любопитно. Оказва се, че огромна част от тези проблеми имат много дълбоки корени и те се крият в нетретиран емоционален стрес. Да лекуваме само физиката? Оказва се, че това просто не е достатъчно. За да ви е максимално лесно и прегледно, ето как ще структурираме нещата днес. Първо ще разгледаме емоциите и физическото здраве. После ще минем през самата философия на доктор Бах. Ще видим как работят тези цветни есенции, кои са 38-те класически вида, ще поговорим за прословутите спешни капки при кризи и ще завършим с голямата картина – холистичния баланс. Знаете ли, че според философията на доктор Бах, физическите ни проблеми са буквално огледало на нашия душевен свят? Когато трупаме нелекуван емоционален дисбаланс, като ежедневен стрес, скрит страх или дълбока тъга, тялото ни започва да свети в червено чрез физически симптоми. Крайната цел на тези капки не е просто да замаскират симптома, а да излекуват самия първоизточник. Ако не обърнем внимание на емоцията, заболяванията много често стават хронични. Какво всъщност е това? Особено за хората, които чуват термина за първи път. Най-просто казано, Баховата терапия е изцяло немедикаментозна холистична система. Тя изобщо не се опитва да потиска симптомите с тежки химикали, вместо това използва финните енергии на тези растения, за да възстанови вътрешния ни мир. И така, първа точка – емоциите и физическото здраве, или иначе казано, неразривната връзка между ума и тялото. Знаете ли, когато едно заболяване стане хронично, тялото всъщност ни крещи. То ни дава ясен сигнал. Материалите ни посочват много точно, че тези хронични проблеми често са просто резултат от нетретиран стрес. Това на практика означава, че на стандартното лечение му обягва нещо супер важно – емоционалното равновесие на човека. Природата винаги търси баланс. Ако игнорираме емоционалната първопричина, състоянието просто си остава хронично и реално нямаме пълно излекуване. Факт. Преминаваме към втората ни спирка – философията на доктор Бах. Идеята тук е да лекуваме целия човек, а не просто да замаскираме симптома. Тук контрастът е просто поразителен. Вижте, от едната страна имаме традиционната медицина. Нейният фокус е ясен – премахване на физическия симптом, точка. От другата страна обаче е методът на доктор Бах. Той буквално обръща нещата на 180 градуса. Фокусът пада върху човека като едно цяло. Как реагирате на събитията? Какви са емоциите ви? Идеята не е да водим война с болестта, а да се погрижим за вътрешният свят на човека. Най-важното нещо, което трябва да запомните тук, е, че говорим за нещо много фино. Терапията на доктор Бах е изключително нежна, безболезнена и 100% безвредна система. Всичко идва от диворастящи растения, а целта е само една – възстановяване на душевния баланс. И най-хубавото – методът е абсолютно достъпен за всеки и, което е ключово, няма никакви опасни странични ефекти. Добре, стигаме до трета част. Как изобщо работят цветните есенции? Индивидуален подход към характера. Представете си го така. Всяко едно цвете отговаря за съвсем конкретна емоция или състояние на духа. Не се избира просто така насляпо. Изборът зависи изцяло от това какъв тип характер сте. Водещото нещо е как реагирате на различни житейски ситуации. Нека си признаем, в днешното забързано ежедневие намирането на спокойствие често изглежда като мисията невъзможна, нали? Стресът е просто навсякъде около нас. Това е особено голямо предизвикателство за майките, които непрекъснато, ден след ден, търсят нежна, алтернативна и най-важното напълно безопасна подкрепа за своите деца. И тук съвсем логично възниква въпросът: съществува ли въобще метод, който да внесе малко лекота в тази лудница? Метод, който да ни позволи да се грижим за най-близките си, без да се налага да прекараме години в учене на медицина? В източниците ни има страхотни примери. Да речем, има растения специално за хората, които крият огромни тревоги зад една голяма изкуствена усмивка. Но има и напълно различни есенции за онези, които се будят с някакъв странен, необясним страх. Напасваме растението директно към поведението. Част четвърта. 38-те класически есенции или, както можем да я наречем, природната аптека на доктор Бах. Точно 38.
Това число изобщо не е случайно. Точно толкова на брой диво растящи растителни есенции са били открити преди повече от век, за да покрият, забележете, абсолютно всяко едно фундаментално емоционално състояние, което човек може да изпита. Всяка от тези 38 есенции е като отделно парче от огромен пъзел, което помага за хармонизирането на нашите преживявания. И така, преминаваме към пета точка – спешни капки при кризи. Известните Rescue Remedy за бърза помощ. Това вече е изключително практично. Тези капки са буквално създадени за нашето ежедневие. За реални кризи, паник-атаки, силна тревожност, внезапен физически или психически шок или пък някакви много лоши новини. Те са безценни за това. Даже за чисто ежедневно напрежение, като например преди важен изпит или интервю за работа, те помагат да си избистрите ума. Буквално вкарват терапията в забързания ден на модерния човек. Сигурно се чудите, каква е тайната на тази спасителна формула. Тя е микс от точно 5 специфични цветя. Имаме дива джанка, тя пази от емоционален срив. Повед, връща ни в реалността, ако сме отнесени. Слабонога, за да тушира изнерваността и онова ужасно нетърпение. Скална роза, за да овладее чистата паника. И витлеемска звезда, която неутрализира шока. Всички те работят в пълен синхрон, за да възстановят спокойствието на секундата. Искам дебело да подчертая нещо, което източниците много ясно повтарят. Тези капки са абсолютно безвредни. Ако имате остра нужда, можете да ги приемате много начесто, дори през няколко минути, докато кризата отмине. Няма никакъв шанс от предозиране. Нула. Точно защото са толкова нежни, те са подходящи за абсолютно всички, включително за бременни жени и малки деца. Няма риск да се объркат с други лекарства, защото работят на съвсем друго енергийно ниво. И така стигаме до финалната 6-та точка – холистичният баланс на организма, или каква всъщност е крайната цел на всичко това. Знаете, че при някои алтернативни методи има едни доста агресивни оздравителни реакции или лечебни кризи. Тук изобщо не е така. Ефектите са изключително меки. Терапията с капките на доктор Бах не предизвиква никакви бурни сривове. Тя работи супер деликатно, бавно и безопасно, за да възстанови вътрешния ред. Носи само естествено успокоение, нищо крайно. Ключовия въпрос тук е за кого точно е създадена тази програма. Спектъра всъщност е доста широк. Тя е просто идеална за абсолютно начинаещи. Носи и едно много специално послание към майките с малки деца, които търсят щадящ подход за семействата си. В същото време обаче програмата е направо безценен ресурс за здравни консултанти, които искат да надградят практиката си. И разбира се, за всеки новатор, който е отворен към едни изпитани във времето решения за хронични, емоционални или дори физически проблеми. И тук идва едно огромно предимство – самият формат на курса. Усвояването на всички тези ценни умения се случва директно от уюта на собствения ни дом. Обучението се провежда в интерактивна виртуална класна стая в платформата Zoom. Виртуалната класна стая. Нека надникнем зад кулисите на обучението в платформата Zoom. Този курс не е воден от кого да е. Водещ е Ваня Захариева, доказан психолог и емоционален терапевт с над 20 години практика. За нея преподаването на Баховата терапия далеч не е просто работа, това е лична мисия. Тя искрено вярва, че това знание трябва да се предава с огромно уважение и осъзнатост, за да даде наистина стабилна основа на всеки, решил да помага на другите. Нека преминем нататък и да видим как се надгражда всичко това. Самото пътешествие в курса е логично разделено на 4 основни етапа. Всичко започва с време за дълбоко себепознание и много детайлно навлизане в емоционалните характеристики на всяка една есенция. Независимо дали просто търсите естествен начин да върнете хармонията в семейството си или сте професионалисти, които искат да надградят холистичната си практика, това ръководство ще ви покаже как овладяването на този метод може да бъде буквално трансформиращо. Практическата стойност, която отнасяте със себе си, е наистина впечатляваща. Всеки курсист получава подарък – 10 мл от прочутото Rescue Remedy или спешните капки, които са абсолютен спасител при паник-атаки или силен стрес.
Разбира се, получавате и официален сертификат, а за тези, които искат веднага да стартират практика, има ексклузивна отстъпка от 10% за пълния професионален сет от английските есенции Healing Herbs, които между другото имат цели 10 години срок на годност. И всъщност тази инвестиция има и още едно съвсем различно измерение. Този курс категорично отваря врати за нова професионална реализация. Комбинацията от току-що придобитите знания и официалният сертификат дава една изключително стабилна основа за започване на бизнес. Това е един нереален шанс за изграждане на собствена практика в една изключително благородна, помагаща и все по-търсена сфера. Една прекрасна дългосрочна инвестиция в професионално развитие. Организацията е максимално ясна. Курсът ще се проведе на 20 и 21 юни 2026 година виртуално в Zoom. Редовната цена е 350 евро, но ако сте бързи и се запишете до 1 юни, хващате преференциалната ранна цена от 300 евро. Плащането става по банков път, което автоматично запазва мястото ви. Имайте предвид, че групите се запълват доста бързо, така че определено препоръчвам ранната регистрация. Има един страхотен цитат в материалите, който обобщава цялата философия перфектно. Крайната цел е да ни излекува не само като се отстранят симптомите, а като ни направи по-щастливи, балансирани и спокойни хора. Много дълбоко, нали? Напомня ни, че истинското здраве не е просто да не те боли нещо физически. Здравето е вътрешен мир, щастие и емоционална стабилност. И за самия финал, нека оставим един въпрос да виси във въздуха. Готови ли сме днес наистина да потърсим хармонията вътре в себе си, вместо просто да пием хапче и да заглушим поредния симптом? Това е страхотна храна за размисъл върху това, как изобщо подхождаме към здравето си. Надявам се, че днешният ни обзор ви беше полезен и хвърли малко светлина върху един доста по-нежен и достъпен път към баланса.